сурна. А ти го сурна. Ама по-силно. Кажи това, къде ти с твоето дете и с твоята жена в спалнята. Силно се е опън. Гледам го сега спи, аз сега кам на вас, като ми дадеш шенерта ме спи, кам сега. И той се буди да каже, вие са кае бейте. Майка! Аре, кажи гърмен! Да годеш на дървен. Ти го дърво, ти върчиш. Аз той бъти парди. Кръв тече по вадичка. Да ебат какате докато е млади. Дей бе, как ти докато... Още има. Къде на фермата? Кажи му сомишката кара ферма. Да напа на как ти путката с сперма. По-силно, по-силно. Не бе. По-силно. Тук, кой имаш дупчица? За какво това дупчета, за какво? От това има дупка ето. Какво ти? Знам. Знаеш, от като го духаш, да си поимеш въздух. Кажи, не видим. Не видим. Не видим. Между... Майка ти. Между добринища, коя следва? Между добринища. Не, кажи. Банско. Да те бем... Магара Ланско. Кажи, не видим. Между... Кажи, не видим. Между разлог, коя следва? Банско. Не, малца ти. Коя следва? Не, между... София. Не, кажи. Чакайте, бе. Между Банско, коя следва? Малца ти. Добри нищо. Не знам. Коя следва? Кажи. Кажи ти, бе. Кажи ти, бе, майка. Добри нищо. Не. Добри нищо. Не. Гърмен. Не. Кай кой, бе? Кое? Кажи. След Банско. Не знам, бе. Петрич. Не, имаше едно близо до него, бе. С Г почваше, бе. Господин ти. Не, с Г почваше, нали? Петрич. Не, бе! Между Банско, Перник. коя следва? Перник. Аре, кажи, хай, няма да чакам тук. Кажи, бе! Ама кажи, тя ще ти го кажа. Кажи ти, той ще кай. Кажи. Нали знаете, че си ги намери на нас. Разлог! Те е в гъза дълбок.